И така, здравейте. Аз съм Ехрефлекс 777 и днес ще запиша самичък клип. Тъй, сега, какво да правя? Самичък ми е скучно. Окей. Ами, ще събирам материали за холма. За да довършим пода. Тъй. Ама ние сме имали дърво. Така. Много ми се иска да геймър с него да снимаме, ама нещо е бъгнато. За съжаление. Опа. Тъй. Снимам на F5. Окей, това е. И сега ще отида за още дърво. Така. Тук има дърво. Аз ще почвам в нов сървър да си оцелявам. Но още не знам в кой. Ще намеря някакъв сървър. Или ще направя някакъв сървър. Ще видим. Така. Извинете, ако телевизора се е чувал. Поне малко. Тука! Тука има мина. Само че тази къща въобще нема кефи. Но няма какво да се прави. И пода е много скапан. Хода геймър. Събраха още дърво. Да. Ето, пишех YouTube. Окей. Трабанче. И сега. Към някакъв холм. Има и честове. Какво ли има в честове? То няма нищо. Окей, ма забравили са да вземат главите. Ето, почти всички ви казват хи. Окей, това ще е за тази серия. Знам, че не ги правим много дълги. Но така е. Са много дълги клиповете. По-нататък ще почна да снимам в нов сървър. Не знам в кой е. Аз почвам вече да хоствам в CS сървъра. Да. И това е за днес. Чао, YouTube. Качваш ли се? Ранко, Да. качваш ли се клипа?
Ами сега ще го кача. Чао, YouTube. До другия път.